Cumșiche, ia-mi praiș mam cu masaj mă, au. Uite-o, scupi, nu-i să răzbrac pe zătul vecere. E așa, mă, cumșiche. Копчиката от втори етаж, тя ми прави соло масаж. Аз си лягам на креват, тя си скача от мера. Аз си викам, лягай до мен, тя ми вика, бъде супермен. Так, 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 рики, тики, тик, так, так. Копчиката от втори етаж, тя ми прави соло масаж. Ragadadagadagadagadag, riki tiki tik tak tak. Kumşikata od vtori etaj, tia mi pravi solo masaj. Дава ми аспазия, тя ми прави фантазия. Влизам си в таверната, какво да видя комшиката. Дава ми аспазия, тя ми прави фантазия. Так, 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 рики, тики, тик, так, так. Комшиката от втори етаж, тя ми прави масаж. Рагаде-деге-деге-деге-так, так. Рики-тики-тик, так, так. Комшиката от втори етаж, тя ми прави соло масаж. Așa mi-e cum și că...